Традициите повеляват, че усмивката и веселбата са най-добрите подправки за всеки празник. А идват ли ти гости, трябва да ги посрещнеш както си му е реда. И докато водата тече, близките и приятелите ни държат заедно. Времената се менят, но традициите остават същите, както рецептата на нашата луканка. Луканка Маджаров, направена от прясно месо по авторска рецепта.